Здравейте, ето е и моята пратка от Banggood. Камера eShine 1000 VTL CCD матрица. Ето това е камерката. Това е кутийката. Не знам дали се вижда, дали е добре фокусирано. Струва около $9. Сега вече гледам в сайта е 12. Ето е камерата. Ето. Има копче за прехвърляне на различни режими. Ето копчето, кабелче. 170 градуса е ъгъла. Ето и колко тежи. Момент. Дали се вижда? 11 грама с 10-11 грама с кабела и с протекторът за обектива. Ако махна протекторът на обектива, ето, без протектор на обектива, е пак 11 грама. Значи 11 грама тежи камерата. Очаквайте да я тествам и да направя нов клип. Това е всичко.